Бриджеска. Камон, правим сега, но по пластика. Ще правим сега гимнастика. Ще правим сега. Едно, две, три, камон, четири, пет, шест, седем, камон, осем. Диджей Бриджеска. Чувствам си главата като чуждо тяло. Много екстремами, каква е тази мода? Искам да те черпя, ама само със сода. Я да чуя всички, кой каза? Донеси вратата, искам да изляза. Той е як трак, всеки знае как да танцува и умори. Едно, две, три, Диджей тази гимнастичка е с много екстри. И тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете. Гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете. И с кеф милионите тази нощ харчете. Какво? Едно, две, Диджей Бриджеска. Избухване жестоко, ударъци ще има, само да не вземе някой да ме снима. Схемата ясна, роклята тясна. Я не ми се смей, ще взема да те плясна. Само да те питам, имаш ли покана? Много екшен папи и малко драма. Той е як трак, всеки знае как да танцува и умори. Едно, две, три, Въздействай като турбохит. Диджей Бриджеска. И тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете. Гимнастички ханша раздвижете. Диджей Бриджеска. Вдигайте ръцете. И с кеф милионите тази нощ харчете. Какво? Човеке, въздействай като турбохит. Диджей Бриджеска.